Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. И здравейте на всички от YouTube, аз съм Методи и днес играя Clash Royale. Съжалявам, че доста време нямаше клип, поне от мен, но просто бях доста зает. Между другото, това е първият ми клип от компютър. Това може да се разбере по мишката, която виждате на екрана. Между другото, сега първо ще поговорим малко за играта. Ако играете, вероятно знаете, че наскоро тя имаше апдейт. И едно от нещата, които аз забелязах, е, че когато влезете, преди последните арени бяха така надолу, сега не са така, мисъл. Сега са отдолу нагоре, не отгоре надолу. Съжалявам по някой път, ако виждате това е емулаторът ми, от който играя играта на компютър. Защото аз съм изключително слаб. Само това искам да кажа преди да продължа клипа. А сега, също има нова арена. Арена 11, Legendary арена. Има лиги. Challenger 1, Challenger 2, Challenger 3, Master 1, Master 2, Master 3, Champion, Grand Champion и Ultimate Champion. И от всяка една лига си има ето този чест, който аз не знам за какво и как се печели. Защото видите, с честа арена съм, не пета. Всъщност не знам дали съм ви казал, че съм пета арена. Видите, че съм почти 8 левел, между другото видяхте при малко слабия ми дек, смисъл този дек не върши никаква работа. В принцип не използвах този дек, който също не е много силен, но както и да е. Идва сега в клипа да направя някакъв дек, но нека първо да ви покажа, че има Legendary Chest на Arena 6 и ако имах тези диаманти, собствено ще си го взема, тъй като нямам легендарка, в смисъл аз затова не съм се мотивирал да игра сериозната игра, тъй като всички мои приятели на 6 арена имаха поне по 3 легендарки. Тук видите, че може да се... че шоп е еднакъв. Съжалявам ако се бъркам, но просто имам чувство, че за първи път снимам клип, а не е така. Сега нека да измислим някакъв дек. Забелязал съм, че дековете по въздух, поне на тая арена, са доста силни. И затова нека си направим един такъв дек. Нека си сложа балона. Той е 5. Трябва да го комбинирам с нещо. Трябва ми нещо, което да бие по единици, защото минава покрай тях. И той бие само по сгради. Вижте, ето това и това ще ми върши работа, освен за атака и за дефенс. Също за дефенс може да използвам този Giant. Имам миньони, но те са от скъпите миньони. Не ми трябват ми къде са миньоните от... Аз имам две... Друго какво мога да сложа? Мускетарката мишче не ми трябва. Сложа кирията и от контрискелета на армията, което аз имам. Между тази декове не мога да правя, като цяло съм изключително слаб на тази игра. Но
какво да се прави. Просто имам желанието да играя. В смисъл, няма друго желание да играя, но имам някакво такова желание. Сега не знам какво да сложа, помпът няма да сложа, защото ми още не малък левел. Нека сложим това. Не, също така ми харесва. Нека да го пробваме на тренинг. Ще гледам клипа за около 10 минути, смисъл. Сега ще минали са 5 минути от клипа, ще мине тренировката, ще ако си маза. Вау, трябва да се науча да атаквам с този дек. Просто наистина не мога. Хубавото е, че е много ефтин, смисъл. Хубавото е, че е много ефтин. Но Baby Draco направи много. И това, че аз го нямам, ме смущава, защото е много силен. И в момента губи от бот. Смисъл, в момента губи от бот. Смятате колко съм слаб. Не мога да си формирам атаката. Не знам как да я формирам атаката. Мале, джайнта ми е 4-ти левел. Добре, скъпения ми балон лиши танки, бе. Трябваше ми вълкарията тук. Но ето видите, смисъл, това е бот. Това е бот, да, това е бот. Не знам, защо пуснах това торнадо. Но видите, че той няма противовъздушни. Това са повечето декове на моята арена. Смисъл. Или са декове, които са с принц, с мини пека, с пека, такива хевеленици, които са много гадни, които са с много демидж, с много кръв и са противни. Или са като моите декове, в смисъл имаше една-две карти за атакване по земя и всичко друго ти е смисъл си... обърках се. Имаш няколко карти за пазене по земя, т.е. няколко карти за пазене по въздух и малко и повечето са ти за пазене по земя. Предполагам, че не сте ме разбрали, тъй като се побърках супер много, се оплетох. Това ме предвид. В смисъл, това е по земя, това е по земя, това е по земя, това е по въздух, това е по въздух, това е по въздух и тия тук може да се каже, че са и по двете. Но пак това не ми стига, за да се пазя по въздух. В смисъл, не ми стига. Всъщност аз имам ли Baby Draco? Нека да проверя. Не. Аз съм... Вау, нямам Baby Draco. Добре, нека всъщност да пробвам един дек, който всъщност преди ми върши много хубава работа. Който с едни карти, които ми вършиха работа. Е така. Рай. Е така за друг демидж. Това още нямаше торнадо. Ето е дек. Преди го използвах и ми вършеше работа. Аз с него мисля, че се дигна до 5 арена. Нека му напишем. Нека му кажем. Нека просто... Нека му кажем Godlike.
Защо всички имат скапания Бейби Дракон, бе? Само аз ли го нямам, бе? Погледнете, Бейби Дракона ме съсипва. Бе, пусни скелети, бе. Атаката тотално ми се провали. Ще не бия някакъв малък демидж. Но ми се провали атаката. Поне той няма да набие демидж. Валкарията е нереална. Кажи сега какво му пусна, смисъл. Моя личка, кое е лево? Това по-бързо ли бие? Къде те бие по-бързо? Това го забелязах, смисъл, той преди удреше на тръмсат, много бързо бие. Добре, след това ще пробвам още един дек, нищо клипа вече надвишава 10 минути. Ще пробвам още един дек, който също който се паднах и буквално той имаше житърта за много малко време. Само нека да видим какво ще се случи тук. Нека пуснем един Giant. От него ето тези миньони. Ето тези скелети така странично. Ето този зав, който да направи нещата по-добре за мен. И ето този гоблин барел, който да разбие малко демидж, докато Giant станква. Окей, това не сте го видяли. О, аз не му виждам инипекта. Да. Но този дик ми свърши работата за една победа. Добре, са. Виждам, че ако 3 старна, ще е добре за мен. Виждам, че ако 3 старна, ще отворя Crown Chest. Искам да намеря една. Ето това. Имам нещо като резервна атака. Ако едната атака ми се провали, за през главната ми атака ще гледам 10 карти. И докато те отидат, ще ми се напълни, ще има лекси за рейдж спела. И да. И ще има нещо, което да атаква с тях. Което няма да е бомба, да. А за дефенс, добре, ще оставя валкарията за момента. И чакай. 258-225. Добре, ще взема това, защото имам повече демидж и защото аз сложа тези двете и него отзад. То е логично, че няма да почнат да бият по него. Сега ще се опитаме с 3 стар. Принципно идеята ми беше друга. Нека напишем гъдлек. Той почва като мене веднага. О, той е с малките миньони. И нека му пуснем
само свърши някаква работа, не мога да се оплача. Тоест, мога да се оплача, защото му свърши много добра работа. Добре, аз няма свършена работа. Добре, той му стане на 79. What? Защо лойче ми между другото? Защо лойче ми почти нищо не биеше? Добре, тая е много противна мушкетарката, е една от най-противните карти. О, мишката как ми се чува, ако усещам тази работа. О, бате! О! Малко ще рейджна. Просто такива декове, толкова ги мраза и такива някакви много... Не знам, че мога да си мачкам, ако искам, но... Не го правя. Вижте, погледнете му мазният дек. Вижте, това е така О, стига, такъв дек ще си направя. Няма го да снимам, обаче такъв дек ще си направя. Просто ще е толкова нубски, че нямате на идея колко ще е нубски. О, това беше много леки за мен. Да, разбира се, има стрели. А в момента не мога да се докопам до търт. В момента се опитвам да обикна търта. Майко мила, какво беше това? О, много съм слаб. Добре хора, все пак това ще е твоят клип. Не знам, че скоро знам какво да кажа, освен че усещам как скоро ще си падна от арената. Ще се опитам да други епизод да дигна 7 арена, да си измисля някакъв дек. Но честно казвам, не мисля, че ще стане, тъй като нямам елит барберените, които са една карта, като е задължителна според мен. Ето виждате, това печага 7 арена. Има легендарка. Аз нямам, разбира се. Ох. Точно и затова се отказах от тази игра. Виждате такъв. Аз преди да стим дигнах 5 арена за много малко време. Но обаче нямах легендарка. Нали? Елит барберените, съжалявам, обърка се, те се печелят на 7 арена. То е нормално. Аз да ги нямам. Но, в смисъл, ако имах приема на тази арена, мога да ми се падна лок. Аз имам всичко без една от тия карти. Отворих Magical Chest, не ми се падна нищо. Писал, това много ме дразни. От тук също може да ми се падат две много яки карти. Не ми се паднаха. Е това. Затова спрях да играя Clash Royale за определено време. Добре. Все пак ще свършвам епизода. Искам да се извиня, че на места се обърквам и заеквам. Ще се постарая други епизод да не е така, но просто като цяло нямах много желание да снимам в момента и да играя Clash Royale, но трябваше да го направя, все пак от много време съм качвал. И да, до другия път. I show you every